Какво става хора? Падна ми се кол! Баня си, слушайте ме внимателно. Разкажи как значи, точно. В днескашното видео, по-рано, нали, отворихме Крол и Карл, но... Ей, вие бе! Ще ти баба и къстрани. Лоши думички. Значи, виждате, това не е мое пор... Значи, аз получих... След клипа, нали, веднага отворих Карл. Страхотно. Обаче, в същото време, що, когато отворих Карл, нали, той маняк му се падна Крол. Ама, да ви кажа как. Направих си иконата на Брок, направих си го на руски тара, падах си кой някакво... Крол! И боли маталък. Маняци, голяма лудост. Значи, в моята къща сега тия маняци са дошли и само нови бролери отварят. На нас Сани се е надула главата и направил много Зелен, големи лудости. А, маняци, снимаме видео, е. Те се карат решли. Значи, ху, аз получих той маняк Карл. Той получи Крол. И фифинката получи и двамата. Значи, става дума за силни бролери. Играем. Там за бой но, песо майкро! Да, месо, колко процента имаш? Добре. Колко процента имаш? Имам батерия. Достатъчно имаш. Ко правиш, ой, не, бе? Трябва ми на мен да се зарежна тела. След това. Вой, Крол, не мога повярвам. Ще се забирам за лайт Крол. Кеф имам много. Само на преви църлите съм играл с Крол, само с ботове, но никога не си искал. И аз ще направя видео в известния си канал. Падна ми се Крол и ще играем с него. О, хора, не мога повярвам. Крол има искам малък, да направиш реклама. Крол има малък хил, ама направо мачка. Искам да направиш реклама на нашия канал. Добре. Сигурен. Филипе, саднах. А, яш ми! Нямам лут. Стой, стой, бушете, крита, аз се хвърля. Ти нищо не пази, жуе. Аз имам ултимейт, но върши ито. Ултимейта на кой е много по-сигурен от той на Пайпер. Буквално. Да, вярно е. Гидица, някакво... Аз ще избягам, ако дойде. Не, ти си губим куби заради теб. Ма ти си... А, ти си с някакъв, с който си играл и преди. Да, 13 на моето... Хнукен! Добре, 4 стъпи, а, фак, ще да... Бум! Чай се мога екранта, бягам. Бягам, крица, крица, надолу, аз ще ва пазя. Какво пазиш ти, е? Много лесно. И бам! Забрай един, да. Джика. О, фак. Много съм зле. Трябва убием Джика. Аз ще опитам. Аз имам най-много джемове. Предупреждавам вам. Маняк, виж го. О, удари го, удари го. Не, не мога удари, спокойно. Чай, аз го ударя. Ай, ще умре, фак. Ела при мен. Ники не му скаче. Браво е. Ники, ела надолу. Ники, аз имам лута, аз го взявам. Окей, ела тук надолу. Ей тук, виждаш. Добре, аз... Въй, Крол, не мога повярвам, аз съм най-радостен. Еми, повярвай, ще мога ти попречи за игра. Ай, убихай. Винаги ще игра с Крол вече. Не знам. Бум! Сега ще играем това. Сега фифинката ще играе Крол. Крал. Не, аз ще продължа да играем. Окей, значи аз ще играя Карл. Аз Крол. Кво ще играе, Манес? Окей, играй Карл, аз ще играя с Карл. Аз имам едно чеки, ай! Ма мен на ум се играе Карл, няма проблем. На кво ще играем? На футбол. Окей. Аз ще играя с... Не. Я играй с Франк, Франк е много сега не се чул. Ще спираме тък на бота. Играй с Франк или с Мортис. Снимаш още нали? А, окей. И кроманец, това е мега, мега. Маняк, аз фуках ли за това? Давай, наистина. Аз просто казах, фифинката каза, фифинката крещеше малко за Крол. Да, и всички крещеше. И сега ще тъпна. Няма материала. Добре, разумей. И сега ще тъпна фифинката, а ти ми спря маняк. Ето ви, и аз вече мутнах. Какво? И аз вече мутнах. То твоето заряд не става, къде е онова? Къде е онова? Къде е онова? What the tank is that? А, той е при Филип. Ники, поправиш ли? Ма аз нямам батерия, бе, гений. Ще загубим заради теб. Ма аз нямам батерия. Ми да слушам. Ма нек, за квото ще е паднал Крол, като ти дори не знаеш как се играе с него? Знам как. Окей, okay, както кажеш, знай си. Да, направо сега няма да губим, нали? Гледам. Давай, джи-джи, победа. Окей, okay, както кажеш.
И сега ще ми пани батерията. Защо ги слизаш във всяк струса игра в галет? И са бушкампи в джем граба. Както направите. Ай, ние загубихме. Не, не сме, не може да го спрямо, това е най-обикновения бот. Да, си бот. Да, но те имат един... Тъп, те имат франк. Ти нека франка да не замрази Аз ще замразя в робота. Да. Аз ще го тровя. Пак ще го замразя. И ще замразих танка. Пак ще го замразя. Аз ще скоча на тоя. Да, иди го ми подържи. Кроу форевер! Обирай всичко! Добре, обирам. Ма тия дойдох, о, не пам! Дай, на Криса е, Криса! Аз трябва да взема това. Аз съм живо същество. Ай, дей те те, бахаве. Трябваше да го вземе, виждаш, че е ползвано на окей. И тръгваш, и тръгваш, и излизаш от буша и тръгваш. Логиката на всички времена. Още е, тия дванци ще ги забавя. Айде! Хвали, че забавянето само. Това ли ти е скила само? Е как тия пак имат повече от нас, бе? Да, защото не знаеш как се грешно. Да, както Недялков казва... Що нямам батерия? Както Недялков казва, защото се е паднал даден бролерка, ти не знаеш как да играеш с него. Не, не, и чакай да въплизам. Да, точно това пре. Е, сега ще го замръзам. Ма нека лагваме малко. И на мене си. Крова ме скочи мазно, ама... Чакай, аз си карала ли удар? Ареш го, нищо. Те, не напиха кой знае колко демче. Лагна ми. На мен ме лагна от време на време. Time after time. Майко, как само къщя. Трябваш да кажа, е, не. Пак ми западна, пък къщя като... С едно леон. Взем болче, успокой са. Пак ги водим. О! Някой си... Някой не знае как да се използва Франкен. Не, просто ти си най-бързия броя в играта. Там ученици могат да бяха много бързо. Това е ученици. А ти що ли? Как? Нищо спокойно. Не зеро ли сби? Бум! Аз съм много силен лоя, виж ми. Люди се! Това че аз изпълнах супер да го убия да означава, че си мега скъсня. Да, ама аз убих пък. А после остани им айкините. Добре, ще го направя. Ей, сега ще им скоча отзад. Я ще скоча, ще го натенкува. О, фак. Влизаме са, фак. А ти ито пропусна някакво пъти, отивам да го стънвам. Ох, тя са събрали повече от нас. Лагнай малко и стън. Как е при вас? Да, стън много. Добре, идвам да ви помогна. Как е при вас? Добре, идвам да ви помогна. Оп. Ма нека трябва да събираме болтовинки. Ами, събирай ги, аз ще пазя гърба. Окей. Или по-скоро ще пазя гърба. Кой ще го изядеш? С ташак? Как се ядеш ташак, Николай? Не знам, лапаш ли шака и му даваш ли да лапа? Да фък. Е, те имат карал, ние имаме карал, те имат франк, ние имаме франк. Хора, пада ми батерията. Те че ако загубим... Не, твой е проблем! Схващам! Не, не схваща и никакъв. Спокойно е. О, може да съберем левел 20 тисяч работа. А, фък, направих най-тъпото нещо на всички времена. Ники, скочи им в IT-то, защото имат повече киот. Скочи им в IT-то. Да, бързо! Трябва, скочи и в робота! Кой е точно робот? Оф, умеряхме, ле! Чакай. Кой е точно робот? Те имат 1%! Хора, бързо да учим да имаме! Ами, отивай! Скачвай, скачвай! Нали, аз точно бачка, кое? Бас лабака! Скачвай! Браво! Браво, момче! Yes! Тай. Пак е найс! Тай. Браво. Яка музичка! И чао, маняци!